За съжаление, те тук са в момента, полицаите още работят. Това, доколкото знам, не е потвърдено все още. Има двама души, които са починали и един, който е в болница в момента. Нямам представя какво му е състоянието. Съболезнования на близките на починалите. Не знаем точно какво се е случило. Най-вероятно са задушили от някакъв газ, но не можем да кажем нищо да потвърдим. Аз поне нямам повече информация. Компетентните органи имат повече и те ще преценят какво и как могат да кажат.